Госпожо Янкова, вчера бе изтегляне жребия. Кажете, намирате ли някаква символика в номера, който изтегли Българската социалистическа партия? Така. Като номер, защото 22 номер на БСП Лява България се идентифицира с 22 избирателен район. Т.е. успеха на нашата листа безспорно ще го бъде. След това за листата. Листата е изключително добре подбрана. Едно добро представителство на социалистите, справедливите хора от областта. От 5 общини представители. Едно добро съчетание на мъже и жени, заявени в общественото пространство, с политическо поведение, с отстоени битки, с желание за работа за родопчани. 4 жени и 4 мъже. Листата е добре балансирана, имаме 2 представители на младите. В листата доминират професиите общественици, политици, хора за педагози, медици, IT специалисти в лицето на младите приятели, финансисти, в това число лекари. И си даваме сметка, кооперативни деятели, и си даваме сметка, че това, което е необходимо, това са професии, които са заявени, че търсят социална справедлива политика и политика за развитие на Родопите. Тези хора ще бъдат включени в цялостния експертен и политически екип на Националния съвет и като активно действие, и като консултанти. Едно добро съчетание на младост, зряла възраст и една приемственост. И аз мисля, че ние ще успеем с посланията за социална, за справедлива политика, за развитие на Смолянска област. Това ли ще бъдат вашите приоритети? Основно, позитивно към хората, на базата на това, което обещавахме и 13-та, и което изпълнихме с много социални ангажименти, с много социални милувки, с много развитие на общините. И на базата върху него ще надграждаме като ангажименти за Родопския район, за Смолянска област. Каква кампания ще водите и каква кампания очаквате от вашите политически опоненти? Кампанията нашата винаги е била насочена към избирателите, защото те са важни. Иска ми се това, което беше тежкия сблъсък, който отвращава хората, който ги прави аполитични, Смолян да не се състои. Много си мисля, че ще има хора, които ще се изкушат да търсят черна негативна кампания. Обръщам се към тях, те да изберат поведението, повече да не отблъскваме хората. Искаме се и призовавам всички да спорим за политика. Ние ще предложим какво в социалната сфера, какво към децата, какво към майките, какво към възрастните хора, какво към общините, какво към икономиката и стопанството на района. Нека всеки предложи. Ако вървим само в негативното, в отрицанието и в черния пиар, това малко по малко отдалечава хората от ангажимента да дават по-голяма сила и енергия на законодателния орган. Така че това ще бъде нашата кампания. Ние не сме хора, които сме възпитани по друг начин. Чушния, черния, негативния пиар, това от нас няма да очакват. Имаме много свършено във всички общини през тази година, ще го кажем, но ще кажем какво още трябва. Имаме визия и програма за 7 години напред и сме способни тази политика да изведем така, както и в сегашния парламент и в правителството, което се отиде, успяхме да изведем много политика за всички общини. Ето тук е зад мен театъра. Театъра беше закрит, без мисъл защо. Театъра се разкри наново. Девинската болница, Валя Павлова, беше един много силен глас на инициативния комитет Здраве за общините Доспат, Девин и Борино. Ще помоля и съм помолила този инициативен комитет да не спира дейността си, докато стане устойчиво здравеопазването, от името на гражданите постоянно да го има контрола и желанието в сферата на здравеопазването. Доктор Методиева също модернизира се болницата. В горския сектор за първи път имаме представител, господин Венков от Доспат. Горите трябва да се пазят, но и за горите трябва мисъл как да се прави икономика в района. Млад специалист от Чепеларе в лицето на Слава Пепеланова
Младите хора трябва да поемат съдбата в ръцете си. Да стават съветници, кметове, да се развиват, да правят туризъм, да управляват публични финанси. Другия млад специалист, Светослав, е IT специалист, който иска самонаел се. За района е изключително важно кооперативното движение. Господин Славов, като представител на Комунистическа партия за България, и това, което сдружаването, кооперирането ще бъде от тук насетне начин на живот. Ние ще можем да говорим за тези политики в областта и господин Хумчев, безспорно, представител на малкия бизнес, на политиката, един човек, който се утвърждава в политиката на Смолянска област. Не ми се иска, тъй като са в старта си, да загубим гласове за сметка на политически проекти, които няма да успеят да влязат в парламента. Това няма да е добре, но на този етап ние се състезаваме, с тях сме конкуренти. В бъдеще, естествено, има за какво да си говорим. Но силната, голямата партия, от която зависят много социални политики, когато си с много гласове в парламента и когато казваш, аз мога да направя друга пенсионна реформа, полезна, по-гъвкави форми за пенсиониране, по-висока минимална заплата, повече майчинство и детски, тогава безспорно може да ги решаваш тези неща. Когато си в десницата и десницата казва замразени доходи, замразени пенсии, ще ви дигнем тока, тогава си задавам въпроса, кой има чуваемост за това? Тези, които са носителите именно на този големия капитал, който в София се умножава, а покрай емоцията и покрай цирка в политиката и политическото, определени хора се събират гласовете. Обръщам се към всички избиратели в Смолянска област. Да видят онова, което те искат да им се случи и да го потърсят през реални политици. И да преценят това, което им се е случвало в близките 5-6 години и да преценят кой какво им е дал от политическите управленски решения. Бих искала да кажа на всички смоленчани да си вземем бъдещето в ръце, но и да се подкрепяме, да бъдем солидарни помежду си, да не позволяваме в тежки моменти хора да изпадат извън борда, да има повече човечност и взаимопомощ, а това по същество е в основата на социалистите и социал-демократите.